Един самолет прелетя еднократно разстоянието София-Скопие и после двигателите му угаснаха. Амбициозната идея на премиера Кирил Петков – икономиката да даде тласък на спорните въпроси между България и Северна Македония – забуксуваха заради липса на желаещи да се възползват от директната линия между двете столици. Едновременно с попадналия в задънена улица наземен диалог. Да търсим ли символика във факта, че желаещите да летят до Скопие били по-малко на брой от екипажа на 65 местния самолет? Явно проблемите между двете столици няма да се решат във въздуха, докато плаващите пясъци на двустранните отношения ни водят към все по-сериозно изостряне на тона. И категорично не отстъпчивата българско вето за присъединяване на северно-западната ни съседка. Това към Европейския съюз и нейното крайно решение да не вписва българите, населяващи Северна Македония, в конституцията си, докато София не отвори пъти към Европейския съюз. Проблема, колкото и далечен от цената на хляб, парно и газ да изглежда, впрочем, обединява общественото мнение у нас зад идеята да не отстъпваме пред съседските претенции и макар първи да признахме държавата им, днес да отстояваме историята си, защото така постъпват уважаващите миналото и настоящето си нации. Какво от това, че вчера пак имаше коалиционен съвет на управляващите? По проблема питам бившия министър на отбраната Красимир Каракачанов, гост на Кара и направо в събота вечер. Здравейте! Здравейте! Какво разбрахте от коалиционния съвет? Аз разбрах нещо обнадеждаващо, че позицията на партньорите в управляващото каре е вече единна и не се говори за две външни политики. Такава на външно министерство и такава на Кирил Петков и приближение му екип. Ами, факта, че Кирил Петков и приближение му екип водят собствена политика, е неоспорим. Това го каза преди известно време самата външна министър. Дали не са се променили фактите обаче? Посещение в чужбина, за които външно министерство не знае, български посланици не присъстват, обещания давани в Брюксел или в Вашингтон, за които няма абсолютно никакви правомощия да ги правиш. Това, което този последен коалиционен съвет, всъщност беше поредния опит на Кирил Петков да се опита по някакъв начин да придума коалиционните си партньори, защото след два дена трябва да ходи в Париж да се среща с Макрон. Иска явно с нещо да се похвали. Както виждаме, те обича да се снима, усмихнат със всеки, който срещне в коридорите някъде по света. Даже ако помните он е смешен епизод, как беше изрязал македонския премьер Ковачевски, след като случайно в коридора на конференцията в Мюнхен беше срещнал Антони Блинкен. Нали, до такава степен е манията да се снимаш някой и да обясняваш колко си велик, че стигнахме до този парадокс. Добре, всъщност, но нямам никакво съмнение. Да си говорим конкретно за министър-председателя, за това какво се случва. Тук е причината. Този човек е проблема. Защото той смята, че идвайки в България някъде от чужбина, ние тук сме някакви аборигени, българите, някакви изостанали назад в историята си хора, които какво е това национално достоинство, национална история? Вие започнахте с самолета. И то беше ясно, че ще е фиаско. Няколко пъти преди него други ентусиасти са го пробвали. Сигурно по-голям успех ще да има, ако направиш една авиолиния София-Видин, че е малко по-далеч от Скопие, сигурно ще има повече желаещи. Но в опитите му да се хареса навънка, да го потупа някой по рамото и да се снима с него, макар и за 30 секунди срещи, каквато беше с вице-президентката на щатите, среднощна среща за една снимка само, 40 секунда среща, на която, сетете се колко важни въпроси са били обсъдени. Да, обаче навръщане след тази 40 секундна снимка се заговори за сериозно количество танкери, тука, които ще идват и ще имаме по-евтин природен газ, тука, дори от този, който договаряхме преди в добрите времена с Газпром. Тук е другата голяма лъжа, защото същото и с еврото. За да те потупат сега в Брюксел, пак по рамото, без обществено обсъждане,
без някакъв дебат в обществото, натрисаш на българската икономика в тази криза еврото. Добре, да, айде да проучим опита на Германия, на Гърция и на други европейски държави, които въведоха еврото и какво се случи с гражданите. Впрочем, задаваме други въпроси. Отварям скоба. За еврото се заговори още когато вие бяхте коалиционен партньор. Само, че... Така. Тоест, вие смятате, че сега, като е 20% на инфлацията и като имаме смятам, че да се спрем. Не, смятам, че когато имаш негативен опит в по-слаби икономически държави, когато беше Гърция, негативен, говоря за гражданите, когато едно евро от една марка, едно кафе от една марка стана едно евро, т.е. двойно. Да, но в редица други държави така не се случи. Ами, айде да вземе една Великобритания, която никога не въведе еврото. Нали? Тоест, имаме различен опит в Европа. И сега не всички европейски държави са с евро. Значи, ти е така, понеже бързаш за някаква споредна фотография с някой, си готов да признаеш Македония, да приемаш еврото. Накрая обаче цената е плащаме ние. Въпросният господин, както дойде, така ще отиде от България. Вие нали не вярвате, че той ще остане да живее в България? Давате си сметка, не знам. Еми, твоя жена му ще занимава с кексове, ще ни продава кексове. Торти, извинявам се. Торти. Да. Добре де, но все пак сме се събрали да си говорим за Македония. Да си говориме. И ми се струва, че най-малко общественото мнение не би позволило радикални действия по повод на това да вдигнем ветото, без да са изпълнени онези добросъседски ангажименти, които Скопие прие. Абсолютно сте права. България подписа този договор на 1 август 2017 година. Mm-hmm. По този договор абсолютно нищо не е изпълнено. 5 години. Буквално 5 години без 2 месеца. 5 години. Скопие явно не желая да изпълнява този договор. Смята, че след като има подкрепата на няколко големи международни фактора, България е длъжна да клекне. Вие вижте реакциите на скопските политици. Те се държат само, че ние кандидатстваме, им се молиме, а не те са кандидати за Европейския съюз. Излезте, вижте изказванията на буквално от преди 2-3 дена на македонския президент. Пендаров, и на външния министър. На външния министър, на министър-председателя им. Едва ли не, вече въпросът е стигнал до там, че те ще ни убиват война. Защото ние сме някакви изнудвачи. Не, не сме изнудвачи. Там в Скопие се намират кръците на българската история. И въпросът, както се опитват да ни го пробутат последно от две партии от коалицията, от Продължаваме промяната и от Да, България ли беше, те се опитват да говорят само за едното от условията. Конституцията в Македония, в която да бъдат скарани българите. От Скопие най-нагло ни казват. Ама първо ни пустете да почнем преговори mm-hmm. тогава. Mm-hmm. Само че знаете ли какво са замислили да направят Скопие? Когато тръгнат да отварят конституцията за промяна, те освен българите ще вкарат харвати, черногорци и който им дойде на акъла с идеята. Просто да умолможат този факт. Въпросът не е в конституцията. Това е последният въпрос. Въпросът е първо езика на омразата, кражбата и фалшифицирането на българската история. Изграждането на една идентичност в Македония, която е на база на фалшифицирана българска история и на омраза към България. Това е проблем. Добре, за тези 5 години... Да, но този проблем датира, казвате, вече 5 години. Да, датира ние 5 години. Не, той датира много години. Така е, но 5 години върви тази дискусия по повод кандидатстването и желанието на вече Северна Македония досега, да стане член на Европейския съюз. Проблема не е от 5 години. Проблема от много отдавна. Това е ясно. Само, че нито едно българско правителство, нито едно, без значение дали е било ляво, дясно, дали е било царско или републиканско, не си е позволило лукса да се опита да излъже българското обществено мнение и да заобиколи българския народ и неговите интереси. Това, което се опитва да направи сегашния министър-председател. Той ни говори за икономически напредък, за икономически интереси, приоритет не на историята, а на икономиката. И в същото време, говорейки ни за икономиката, спираш да купуваш ефтин газ, както правят Германия, Италия, Гърция и много други държави, и ни набутваш един газ, който е с 35% по-скъп. И който тези два танкера ще стигнат за около 40 дни. И няма да са безплатни, повярвайте ми. Ще дочакаме 8 юни, когато ни обещам първия. Няма как да бъдат безплатни. Тоест, един път говориш за икономиката като приоритет, втория път казваш не. Борбата за световната демокрация е по-важна от това, че България ще плаща по-скъп газ. Икономиката ни ще потърпи крах. Вие май усещате,
Усещам, че наближават избори и сте твърдил тона много сериозно. Вие ме познавате, от... Вие ме познавате от много години. Така е. Когато има обаче... проблеми, които касаят българския национален интерес, дали съм бил мекичък или мялкаш? Напротив, винаги обаче... съм бил твърд и тона ми е бил твърд. Но на особено... патриотичния фронт, да не кажа националистически, се появи едно формирование, наречено Възраждане, което жадно поглъща електората, който вие се борите. Не знам кой ви ги говори тези неща. И коя социология сте гледали. Напротив, вижте, няма нищо в патриотично в това да развяваш чуждо знаме. В конкретния случай е руското. Не ме разбирайте, аз не съм русофоб, но не съм и русофил. Аз съм български националист. Разликата между тези, които говорят за България, развяват чужди знамена, било то руски, украински или американски, и говорят за български интереси, тези, които развяваме българското знаме, е тази, че ените наистина мислят за България, а другите мислят за други външни големи играчи, които най-вероятно ги мотивират. Добре, вие вярвате, че въпреки появата на Възраждане и този сериозен ръст, който всички социолози отчитат на тази политическа формация, вие вярвате, че ще влезете в следващия парламент? Вижте, какво вярвам аз, няма значение. Отговорете ми. Казвам, няма значение какво вярвам аз. Важно е какво ще повярват хората. И тъй като за тези 32 години демокрация сме виждали всевъзможни нови проектчета. Било демократични, било ляво-евроазийски, било монархически. Барабар царя се върна в България да прави нов проект. Всичко това мина и замина, вече го няма. Докато ВМРО е организация с традиция, история, която е претърпявала и трудни моменти, сега се намираме в труден момент, но поради един простичен факт винаги сме оцелявали в тази близо 140 годишна наша история. Поради това, че никога не сме правили компромис с българския национален интерес. И затова говоря остро против едно управление и по-точно срещу лицето на това управление, в лицето на министър-председателя, защото имаме човек, който, честно казвам, първо нищо не разбира от това, с което се занимава. Категоричен съм в това. Който го виждаме как ни гледа в очите и ни лъже. Добре. И не мога да бъда със спокоен тон. Добре, за да излезем от темата за персоната на министър-председателя, много ми се иска да ми кажете според вас, при положение, че надеждата бяха до края на френското председателство да имаме някакъв напредък, до кога бихме могли ние да стоим на позицията вето, а северномакедонците на позиция, докато не махнете ветото, ние няма да променим конституцията? Ние драма нямаме. Като държава България и като народ българи. Нямаме драма, защото ние сме в Европейския съюз. Задавате ми въпрос и чакате ми да ви отговоря. Ще ви слушам, но само една скоба. По време на европредседателството българското, от наша страна, така, когато и вие бяхте представител на властта, ние заговорихме за това, че силните западни Балкани правят и България по-силна. Това е безспорно. Абсолютен факт. И България беше инициатора на този процес. Именно. Само че ние никога не сме казвали, че това може да бъде за сметка на българските национални интереси, на идентичността на българския народ. И още тогава на Скопие им беше казано, защото ние преди това провеждахме преговорите и подписахме договора от 1 август 2017. И беше ясно какво искаме с този договор. Да се спре фалшификацията на българската история, да се спрат репресиите спрямо българите в Македония, да спре този език на омразата, възпитаван през образователна система, медии, през всякакви други проекти. За 5 години не беше направено нищо. България направи един жест 2018 година. Няколко месеца, всъщност почти една година след подписването на договора, въпреки че нямаше напредък, направи един жест. Допусна Македония да стане член на НАТО. Поради тази причина, всички папагали сега, които повтарят от сутрин до вечер клишето, че влизането на Македония в Европейския съюз ще я спаси от агресията на Путин, това е лъжа. Македония е член на НАТО. Както виждаме, нито НАТО иска да воюва с Русия, нито Русия иска да воюва с НАТО. Знаете ли, ако трябва да бъдете честен... Ако трябва да бъда честен, все пак трябва да го изкажа. Ще признаете, че опитите за руско влияние в рамките на нашия регион не датират от вчера.
Съгласен съм. Само, че тук не говорим за нападение, само да... за... Е, как това, това ни надуват главите от сутрин до вечер. Оставете ги. Компанията на министър-председателя и неговите клакьори. А ако не приемем Македония, украинския сценарий, ако не пуснем Македония, украинския сценарий, няма такова нещо. Македония е член на НАТО. И България допусна влизането на Македония в НАТО, точно за да ограничиме това чуждо влияние на Балканите. На източния, от изток и от север. Обаче, само да довърша. Обаче, македонски президент сега говорим казва, за европейския... докато не ни приемете в Европейския съюз, Русия и Китай ще се опитват да доминират и да ни влияят. Вижте, той всеки може да се опитва да доминира и да влияе. Въпросът е следния. С подобни аргументи, някой се опитва да ни влияе, затова не искаме да бъдем българомразци, да мразиме България още по-силно и ни посадят в Европейския съюз да придобием още по-стабилни позиции, за да може по-силно да ви мразиме. Защото сега ви говорим, че историята ви не е българска, а утре ще ви кажем, че има и македонско малцинство в България. И трябва да го признаем. Апропо, същия този президент Пендаровски, когато вие цитирате, го каза. Преди един месец. Те го говорят от години. България говори... от години. Не, каза го сега, в тази ситуация. Да, окей. България говори за българи в Македония, България да признае македонско малцинство. Добре. Признайте ни и изкуствения език от 45-та година. Давам ви рецептата. Много е проста. Много е проста. Имаме договор. Договорите се подписват да се спазват. И в бизнес е така, и брачният договор е така, и в политиката е така. Който не спазва договора, търпи санкции. В конкретния случай ние имаме ясен договор. Имаме рамкова позиция. Поставили сме 5 много важни условия. Идентичността на македонските българи и техните права, кражбата на историята и фалшифицирането на българската, езика на омразата и конституцията. От тук нататъка, ако не желаете, уважаеми колеги в Скопие, да разговаряте по тези въпроси, благодаря ви. Обадете ни се, кога сте готови с отговора. Паче от Запада защо и от Штатите много ни се обаждат. Вижте, Запада и Штатите... Много ни се обаждат. Запада и Штатите са същите като тези, за които споменахте. Китай и Русия. Те си имат свои интереси. Както и Китай и Русия си имат свои интереси. Защо мислиме, че само руснаците имат свои интереси и не уважават нашите интереси? Сега го виждаме. Партньорски държави са готови да загубят общественото мнение в България, за да си прокарат някакъв техен интерес в Македония, Албания и Косово. Защото тук е комплексен въпрос. Той не е само за Македония. Или не натискат само за Македония. Така че, ако наистина сме български патриоти, трябва да си ориентираме политиката така. Да, членове сме на НАТО и на Европейския съюз, но това, че някой от твоите партньори е готов да не зачита твой интерес, а да гони само личния си интерес, това не означава, че ние трябва да ходим с свалени гащи. Ние сме държава суверена и трябва да държиме на достоинството си като държава. Иначе, ако не се уважаваш да сам, няма да уважават и другите. А ние трябва да приключим от последно изречение. За да приключиме, добре, е това. Аз ако бях на местото на Кирил Петков, щях да кажа, господа, 5 години. Нищо. Разговорите приключват от наша страна. Ние няма да ви търсиме. Когато сте готови да изпълните условията, или когато ги изпълните, заповядайте. Продължаваме да разговаряме. А не да ходим и да им се молиме. Да ходим и да се слагаме, да се подмазваме в това или онова посолство. В Брюксел, в Вашингтон. Да ходим и да се унижаваме. Това е недопустимо. Разбрах ви и ви благодаря за това разговор. Кой беше последния въпрос? Казахме точка. Добре, благодаря ви.